Практика за диагностика на състоянието на чакрите. Вземете 7 листа, без значение в какъв формат, и напишете на всеки един лист числата от 1 до 7. Това всъщност всеки лист отговаря на чакрите в основните 7 чакри в тялото от 1 до 7. След като напишете числата, подредете листите в колона от 1 до 7 последователно, така както чакрите са подредени в нашето тяло. След което си осигурете тишина за следващите 5 до 10 минутки, за да направим практиката. Нека никой не ви притеснява през това време. Вдишайте и издишайте и може да стъпите на първия лист. Стъпете и усетете какво е състоянието на вашата първа чакра. Тази чакра балансирана ли е в момента или не? Как усещате енергията да тече във вашата първа чакра? Вдишайте и издишайте. След това пристъпете към следващия лист, вашата втора чакра. Как усещате енергията във вашата втора чакра? Ако трябва да кажете от 1 до 10, колко е балансирана енергията във вашата втора чакра, кое число ще кажете? Кое е първото нещо, което ви идва на ум? Първите 5-6 секунди. Като 1 е небалансирана, напълно небалансирана, а 10 е напълно балансирана. Вдишайте и издишайте. И сега може да пристъпим към лист номер 3, вашата трета чакра, чакрата на слънчевия сплит. Какво усещате? Колко е балансирана вашата чакра от 1 до 10? Как я определяте? Вдишайте и издишайте. Сега пристъпете към лист номер 4, вашата четвърта чакра, чакрата на сърцето. Вдишайте и издишайте и усетете в какво състояние на балансираност се намира вашата сърдечна чакра. Ако трябва да я степенувате от 1 до 10, кое число бихте й дали като степен на балансираност? Дишайте и издишайте. Сега пристъпваме към лист номер 5. Вашата пета чакра. Гърлената чакра. Вдишайте и издишайте. И усетете от състоянието на пета чакра колко балансирани се чувствате. Ако трябва да определите от 1 до 10, до каква степен е балансирана вашата пета чакра. Вдишайте и издишайте. Нека пристъпим към вашата шеста чакра. Стъпете на лист номер 6. Чакрата на третото око. Чакрата на интуицията. Вдишайте и издишайте и усетете доколко балансирани се чувствате от състоянието на шеста чакра. По скалата от 1 до 10 определете кое число отговаря по степен на балансираността на вашата шеста чакра.
Вдишайте и издишайте. И остана вашата седма чакра, коронната чакра. Пристъпете към лист номер 7. Вдишайте и издишайте. Вдишайте и издишайте още веднъж. Усетете в какво състояние се намира вашата коронна чакра. Доколко тя е балансирана от 1 до 10, кое число бихте сложили за балансираност на вашата седма чакра? Вдишайте и издишайте дълбоко. И отново вдишваме и издишваме дълбоко. И с това практиката приключва. Може да поемете въздух още веднъж и да съберете листите. Ако желаете и все още си спомняте кое число сте определили от 1 до 10 за всяка една от вашите чакри, напишете го на самия лист или на отделен лист напишете за всяка една чакра какво сте усетили като степен на балансираност. И ако някой ден отново си правите тази практика или пък правите някаква друга практика за хармонизиране на чакрите, може отново да си направите диагностиката и да видите има ли промяна в състоянието на вашите чакри. Защото всъщност нашите усещания не лъжат, тялото ни не лъже. Когато се съсредоточим върху даден орган, дадена част, без значение дали е физическа или енергийна, защото в случая чакрите се спадат към нашата енергийна анатомия, а не към физическата. И всъщност те са част, но пак са орган от нашата енергийна система. И всъщност, когато насочим вниманието на мозъка към там, нервната ни система се активира и ние получаваме по-силни импулси, т.е. усещаме по-силно нещо, което не го усещаме или почти не го усещаме в нормално състояние, когато мозъкът ни е концентриран да прави много неща от ежедневието. Тогава ние няма как да усетим това, но когато се концентрираме и сме в тишина, ние усещаме всеки един орган от нашето тяло, без значение физическо или енергийно, както казах, и можем да усетим какво е състоянието. Ето по този начин, когато си дадем от време на време малко тишина и се съсредоточим, съответно ние можем да разберем от какво тялото ни има нужда, къде тялото ни има в момента разбалансирана енергия, без значение дали ще е в чакрите или ще е в някой физически орган на тялото ни.